Започвам от днешния влог с извинение. Първо, че вчера заспах, не си го довърших. И второ, честит втори сняг. Добро от всички, добре още в предния бездомен влог. Антон и Кондат, 7 декември, часа е почти 10 без нещо. И да знам, че ще си втори сняг. Събуждам сега стая сутрин, поглеждам през прозореца и гледката е необичайно бяла. Поглеждам пак по-отблизо, вали сняг. Викам, е, сега си е бама. Но да, както и да е, ако харесате това, което виждате в канала, не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате за канала ми и да цъкнете камбанката, за да не изпускате всеки един бъдещ пост в канала и да получавате известия за това всеки път. Така, движа се малко с закъснение, но отиваме към офиса днеска, освен цялата монтажистка работа, която имам да свърша. Имаме много интересна, фотосесия, която... О, не мога да се концентрирам. Вървя и снега ми боли с очите и ми ги затваря и не мога да гледам камерата. Да, имаме много готина фотосесия, която се очаква да правим днеска. С този сняг не знам как ще стане и как ще стигне до там. Но това е проблем на Антон след около 5-6 часа. Якато ми получи нови готини снежни... орнаменти. Иначе сега ще си прибера телефона, защото вече от този сняг почти е подгизнал. Ако има нещо, ще ви говоря на GoPro, защото ще ми измръзнат ръцете, ще поводя. О, тук е доста по-топло. По-добре. Пристигнах, сега влизам в офиса, да видя за какво става въпрос днеска и ще ви кажа след това. A few moments later. Часът е, студено е на кур и аз отивам на фотосесия. Хода е в една зала, една спортна зала, някакъв фитнес на околовръзкото на София, на Майк Спут. И автобуса ми е един бог знае кога, а трябва да съм там след час. 0 минути. Окей, добре. Трябва да дойде или е минал. Но се надявам да е първа. Не да е минал. Трябва да дойде всеки момент. И отиваме, снимаме продукти, хора, всякакви готни работи. Сякаш съм се записвал в някакъв телевизионен формат от тея, дето се качваш на един самолет или на хеликоптер или на нещо, тият е някъде на майка си в путка и те просто те дропват е така и си ту, поправи се. Аз съм това в момента на околовръзното на София. Не, глупи си, цяга играта, околовръзното. Даже не знам къде съм, чай, какво беше? На околовръзното на София. Аз вървя покрай колите, нали, по тротуара, разбира се. Но е много, много, много шумно името. Дали нямаше някакъв заден път, който е малко по... Don't know. Но със сигурно знам, хао тияме да вършим много интересна работа. Така, не знам колко от вас знаят. Аз преди съм плувах. Тренирах плуване, състезавах се и така нататък. И много от последователите ми, аре не много, но някаква много така хубава част от тях също бяха пловци. Нали, разбира се, по-малки от мен, но както и да. И те са ме виждали по състезания, снимали сме се и така нататък. Сега съм се запътил към един център фитнес зала, в който ще снимам. Аз ще снимам, няма да тренирам днес, за съжаление. Тренировката на един от младите, майте таланти на българското плуване, нали, на много от вас, вероятно името Калоян Лефтеров, нищо не ви говори. Хората от плувния свят ще има пределно ясно кой е това. Снимам тренировката на Калоян, която няма да е плуването, а е, нали, сила, някакви нещо тежести, експлозивност, нали, някакви такива щурти. Нямам напълно никаква представа какво видео се иска от мен да направя, какво се очаква. Имам просто и ще направя това, което искат, без значение какво е. Това е и причината отново да си взема буквално цялата фото и видео екипировка, която така и така не е много, но много често мога да се оправя с този телефон. Но взех случайно и взех камерата и тук вече няма тротуар. Вървим редом с колите. Смело крачим напред, тук през кълчищата с джорданките направо.
заповядвам в момента. Майка ти, дебка, те се прекарах да върва. Да ти пикам на... Майка ти! И да, ако още не съм ви казал в днешния влог, станете мембър на канала от първия линк долу в описанието. Помогнете на канала да се развива, помогнете на мен да мога да правя още по-готини видеа. В момента всички пари, които идват от мембършип, от мембършипс и всичко свързано с YouTube канала, се заделят настрани, за да мога да си купя нова камера, да правя влоговете, за да могат да бъдат още по-високо качество, да бъдат още по-яки. И не знам точно колко чувате от това, което казвам в момента, вървейки буквално по асфалта, редом с колите. Станете мембър на канал и станете част от Discord сервера ми в линка долу в описанието. Точно под линка да станете мембър, втория линк е за Discord сервера. Така че, идете и станете част от Дискорда. Там влизам да си говоря с вас няколко пъти в седмицата и си пиша с вас. Общото всеки ден. Тя бавно, но славно. Вървим по околовръстното на София. Надеждата скоро да мога да хора да успея да стигна до тази зала, която нямам идея все още къде е и къде трябва да бия, за да отида в нея. Помощ да. Сега ще погледна това и се надявам, не съм пропуснал отбивката за воя или каквото е там. Не съм. Ето го там. Е там, където пише Turbo Service. Точно зад дървото е. Е тази черно-бялата сграда. Ето го да. Е там отиваме ние, което означава, че сме стигнали. Център, бизнес център, земята и хората. Да, точно така. Тук сме. Стигнахме почти. Още броени метри до нашата дестинация. И така, отивам да видя какво правим, за какво става въпрос. И действаме. And that's a wrap на днешната сесия в 6 часа. Аре, 6 не, ама е. Едно хубаво 5:30 е в момента. А най-готиното, най-забавното, това, което не знам в момента как ще постигна, е да се върна до офиса. Кажете, ама Антоне, просто се върни по обратния път. Това правя, пак по околовръстното на София пеша. Но, обаче, къде е спирката на автобуса в обратната посока? И това е проблем. И нямам интернет, за да го проверя това нещо. Чакай, отсреща има OMV, искам да ли мога хвана Wi-Fi. Хвана Wi-Fi ще бъде силно. A few moments later. Не го хваща, рип. Еми, освен, просто ще се върна пеша до кирката, на която бях, на която слязох и ще измисля как да мина от другата страна. Тото е логично, от другата страна, горе-долу до същия, в същия периметр да има спирка в обратната посока, нали така? Затова сега ще проверим тази моя теория след определен брой минути, които не знам точно колко са. И сега като се мисля, това е околовръстно. А три ленти във всяко посока и мантинела по средата. Как се очаква аз да пресека? Кой има зад мен? Шел. Искам да застана някъде, където няма да се вижда някаква марка, някакво заведение и да позирам за тъмнейла. Защото... Майка ти ще е така. Да, полека-лека се приближваме до спирката, на която сляза. Надежда да намеря спирка в обратната посока долу около нея. Защо днес трябваше пак да вали сняг? Майка ти ще... Не, яко се едно пуша нарга. И освен това после сме на нарга. Окочената. Дебелия Георги. Не знам той откъде има нарга, как ще прави нарга и кой ще прави нарга. Но знам, че ме е поканил после на нарга от тях. И това е кола, която минава опасно близо до мен. И аз вървя опасно близо до колите. До самия асфалт. Това не е направено да вървиш по него, като пешеходец. Почти съм сигурен. Но! Защо днес вой скакам толкова много? Много ми се пие вода. Жаден съм, пресъхна ми устата. Добре, вече не съм жаден. Окей, стигнахме до тротуар. Имаме тротуар. Ус, хъсъл. Стигнахме в бензиностанцията, което знаеш, че някъде наблизо ми беше спирката. Но все още не получавам отговор на въпроса. Как се очаква да пресека? Да идва от другата страна. Бах, мама. Имаме проблем. Никъде в полезрението си не виждам спирка в обратната посока. Смисъл, ето я спирката, на която слязох от тебе. Където 111 очаква да дойде след 2 минути. Единственото логично решение в момента, което ми идва на ум, е да се кача от тука, да се воза до последна спирка, който мисля, че не е още много. Я да видим колко е.
О, фак, май е много. Окей, всъщност казва, че трябва да се воза една спирка, на коя, след което да сляза и отивам от другата страна, което е найс. Е, тука. Аз съм на квартал Кино Център, трябва да се кача, сляза на Ним и след това от Ним мога да се кача в обратната посока към Младост. Силно се надявам това да може да стане. 111 идва след една минута. Стискам палци, за да стане както трябва. Защото иначе последната спирка е Люлин. И това не е хубаво. Пише 0 минути. На таблото пише 0 минути. Което означава, че автобусът трябва да дойде всеки момент. Но не го виждам за личината. И това не е хубаво. Не се моля да дойде. Като иначе трябва да тръгна. И да там долу да вървя. До на майка си Пут, където се оказва, че мога да пресека все едно около връстното. И да мина от другата страна за сиха на автобуса. Моля те, автобус, ела! Okay, от 0 минути стана 1 минута. И това не ми вдъхва доверие. Че ще дойде. Арде! Там в далечината виждам висок автомобил на 4 или 6 колела, който има светлини отгоре. Кое знаеш, че това е автобус, кое знаеш, че е 111? Късо, да, ето, това е 111. Сега се качвам за една спирка и от спирката отивам на друга спирка и от там пак 111 и включваме фокуса. Окей, слязох с автобуса и стигнах до място, където на около връзното на София има светофар. И кое е още по-готиното? Има пешеходен светофар. Идеята си е да пресека, да идя от другата страна и да хвана 111 в другата посока, да стигнам до офиса. Моля се никой от офиса. Моля се някой от офиса да е останал, да не е тръгнал още. Защото компютъра ми е там. Ако не мога да си пипам компютъра днеска, това значи, че не мога да кача влог. Сеща. И сега си стърва за левото. Окей, пресякохме. Иначе не казах нищо за фотосесията, която по-скоро беше видеосесия, защото снимах видео. Сеща. Но! 111! Е, бати вързала. 111 идва сега в обратната посока, бати яко. Иначе, видеосесията беше много добра, супер. Калоян беше много кооперативен и се получи много готино. Нямам търпение да седна да монтирам видеята другата седмица. А сега в автобус. Теба студа. Така, мога ли да стъпа тук без? Окей, мога. Телефон са. Така, отиваме в офиса. Много бързо, много бързо. С надеждата да има някой, защото вътре са ми компютъра, слушалките, всичко, което ми трябва, за да мога днеска да кача влог. И ако не мога, това няма да е хубаво. Освен това, съм взел от склада мене, за да ги нося в залата, които трябва сега да ги върна. И ако не ги върна, не е хубаво за продуктите. Така че е в интерес на всички момента да има някой в офиса. Моля. Моя радост и еуфория. Шефа ми още беше в офиса и ми отключи и успях да си взема компютъра и другите неща, които бях си заебал там. Той правилно ми каза. Аз изобщо просто не прецених, че снимките ще продължат толкова много време и просто ще си взема с мен и да си ходя направо към вкъщи. То не е вкъщи. Да си ходя направо директно, нали, след това да не идвам до тук. Ама така или иначе аз от Шибеното околовръсно на София, центъра нямам друг превоз, който да е различен от това да мине през Младост едно. Така че така или иначе аз минавам от тук, майта с дуа просто да чекна. Та, сега идваме в метрото, отиваме при Георги, защото сме поканени на Нарга. Узбе, бати, добрият тайминг. Добре, след два последователи набирания на Викста, той най-накрая реши благоволи да си вдигне телефона. Ево, Вик, той в момента каза, че е някъде в центъра, някъде под център, но не знам точно къде е. Това взема да ям, прибера до Тино, ще седна да ям и да монтирам вчерашния влог и той по някое време би трябвало да звънне да каже, че е приключил с каквото прави. Аз даже не знам какво прави, с кого е, къде е, нищо не знам.
Но, нали, не е от значение. Когато се чух с него преди около 10-15 минути, каза, че има някъде още около половин час работа. Така че може би няма и да успея да едитна целия влог. Ще взема работа с мене към кочината. Но все пак София е бази красивия град, като вали майка му де. Сега ще кажа, Антоне, какво ще ядеш? Сега ще ти кажа веднага. Това, което ям всеки ден, без да съм прекъсвал следната седмица-две. И никога не са пожелали да ме спонсорят, но може би не знае, че им правя реклама това всеки ден. Брат, знае, грабен гол, кога правим спонсорство, майка му ще е. Трябва да измислим нещо. Между другото, не съм се замислял, грабен гол имат ли Instagram, TikTok, нещо е такова. Нямат моя платът, ще им направим. Се. Ардаме ме блъска кола. Мерси. Сега, добирам се, отивам. И ще ми измъдат ръцете. Айде. Окей. Липсата ме е долу, трябва да е долу и да ме чака. Не можах да монтирам нищо, защото докато седна и хапна и той вече извънна, че е долу. Че го ебава Виктора. Трябва да го видя къде е точно. Педала дори не е тука. Той от толкова време обяснява как е по центъра. Буквално можеше да се пусне на супер бързо и лесно. Е, Виктор е курво. Дам, че гледаш това. Ти си малко педалче. Ела. Това си вземеш котлона. Курво мръсна, който сега ще напълни със сняг. Значи Виктор глупака ми каза, че ме чока тука. Викса! Викса, къде си бе? Ей, Викторе. Къде избяга това момче? Викса, ехо. Добре, намерих го този Виктор. И сега чакаме метро. Ходим към кочина. Кочина. Да ходим да се друсаме, нали? Да ходим да се друсаме. Защото като се събираме, са дрогираме. Станете мембър на канал, първи линк в описанието. Не му ставите мембър. Влизам в Дискорда. Бати лъжеца. Вчера бях. Само вчера бях. Ама сега ще почнем да влизам редовно. Снима на мира. Да. Точа как ми каже, поеми го в газа на мен. Беж брат, ще се навия, заклявам се. Деда, We got that amazing! Това само ми кажеш Никита Драган, брат, ако не знаеш, че мъж преди това нямаш ли да я беше? Отговори ми, Антоне! Тарас! Някъде да смашиш Никита Драган, ако не знаеш, че е. It's all plastic. Брат, няма значение. James Charles, Антоне, за тебе! James, we let fat ass! Don't be shy if it's more! Шегу! Не може ми каже, че не бие пал за Никита Драган, ако не знаеш, че е мъж. Никита Драган е цялата пластмаса. Няма значение, пак че ще не чукаш, нали? It doesn't jiggle. Нищо не, вата се ама бия плескал, нали? Не. Моля. Е, сега ми дойде тук ще откажеш. Да. Хаме, стоп, да къде е шапката? Стоп, да кя? Брат, мен ли ще говориш? Аре, бега тук ще да заедам. Искам да апрешиейтнем украста в стаята на Георги. Или поне на терасата. Това е сик. Много ми харесва. Добре, аз си тръгвам. Аре, брат. До утре. До утре. Да. Да, нарга. Благодаря ти, дядо Викса. И утре ще е тук. Ма не, с тия въгли не е хубаво да седи. Окей. Давай, за гаса. Проблемът в момента е, че часа е 11:30. Софийското метро се движи до 12. Аз трябва да отида пеша до метростанцията сега в този сняг в 11:30 вечерта. След което да се кача на метрото, да се воза. Не знам колко спирки се води, 4. 3 или 4 и да сляза и да се прибера и кино. Мале човек, е бати новото сняг. Бе, и то продължава да вали. Виж колко много е. Е, гати многото сняг. И ти, но знаеш, че снега е добър. Това дядо Викса го казал тебе. Шаутаут за дядо Викса. Значи, знаеш, че снега е добър, когато хрупти. Мале колко много сняг, майко мила. То в момента продължава да вали, вали много лекичко. Ама като вали така цяла нощ и утре направо си е баба майк. Мале нагазих тук дълбокия сняг с моите форсове, направо ще станат на нищо. Да, сега полека-лека към метростанцията.
аз даже си мислех, ако си изпусна метрото случайно, нали, което очевидно си постарах да не се случи, да се прибера с тротинетка. Не сещам обаче, няма как, смисъл погледни, тя е зарината със сняг. Няма как да стане. Утре сутрин това нещо ще е под снега. Опа. Ето станцията. Да видим ще има ли кой да ме вози днеска. Ей, гът, празно тук. Е, това е Софийското метро, да го видя празно. Сефе. Това също се е много забавно. Бих го правил по-често. Да се возят в метро, че е смешно. Готина, готина. Няма никой. Сисо. Само е, там в автобус има някакви хора. Ама аз съм... Не, аз съм последния вагон. Фанда няма никой. Да, последния или първия, там това се ходи. Да. Прибирам се. Да. Станция Орлов мост. Връзка с линии. Още... Още две... Две станции. Мисля. Е, бачи колко много хора има. В 11:30 вечерта. Даже малко по-късно. Къде ходите, бе, хора? Във вторник вечерта. Да. Да, вторник. Е сряда, 8 декември, студентски празник. И аз ще го празнувам, въпреки че не съм студент. Какъв беше? Каква беше файдата от тази маска, като буквално нямаше никой в метрото? Или в станцията като цяло. Буквално в момента има повече файда. Така както казах, буквално има повече смисъл да носиш маската навънка по това време, отколкото вътре в метрото. Защото в метрото буквално няма никой в момента. Първо, да не говорим, че няма никой на 2 метра разстояние или колкото е там тази дистанция. Трето, в момента навънка е студело на кур. Реално като си сложиш маската, си дишаш топло и не ти изтива носа. Но аз сега, нали, не го правя това нещо умишлено, за да мога да... Опа, за да мога да говоря, за да мога да ме чувате като говоря, да не е... Както е рано сутрин, когато отивам на работа и едва говоря, което трябва да променя, трябва да измисля начин по който да се буда по-ефективно един вид и да съм по-разсънен в момента, в който излизам от апартамента, да може по пътя към работа, като влогвам и говоря, нали, някакви неща, да се чува ясно, отчетливо и да имам по-ясна дикция рано сутрин. Как ще го постигна това, предстои да го измисля, но вероятно ще е просто някаква практика, но да си стресирам тялото рано сутрин, за да мога да се събуда. Било то студен душ или нещо. Опа, ох. Или, нали, нещо от този сорт. Тогава, до тогава, няма до тогава. Това трябва да почна да го правя от утре, защото искам максимално да ви предоставя. Искам да ви предоставя максималното като качество, което мога да изтискам от това, с което разполагам в момента. За момента влоговете се правят на телефона ми с един статив, който използвам като селфи стик. Аудиото пак е от телефона и затова като върва покрай някаква улица или съм в метрото, чувате всичко около мене, защото микрофона на камерата така работи, за съжаление. Камерата, която планирам да си купа, бъде такава, която мога да си използвам външния микрофон с нея и да си ме чувате хубаво, кристално и ясно, както е в видеята, които снимам на това. Както видеята, които снимах преди в канала ми, които бяха само единствено някакви видеа, в които съм седнал в стаята си и си говоря, нали, някакви неща или правя някакви предизвикателства, които са снимани първо на голямата камера, второ с микрофона и, нали, за тези от вас, които гледат канала от по-рано. Помнят тези видеа, знаят там как стои въпрос с качеството и че нещата си бяха, нали, суперско. Но сега като сме по цял ден, нали, напред-назад в движение, прави се влога, той не може да си само вкъщи постоянно и да имаш хубав и интересен влог. Трябва да има раздвиженост, която аз имам така или иначе, нали, не е само заради влога, аз просто такова ежедневие си имам. И точно поради това постоянно движение в моя влог, аз имам нужда от нещо, което е компактно, лесно за използване и лесно за пренасяне. За целта, нали, ми трябва нещо компактно като камера. Това в момента, нали, използвам телефона. Ако не е телефона, ще е компактна камера,
Вече, нали, имам няколко, които съм набелязал и даже съм намерил и откъде евентуално мога да я купа по най-ефтиния възможен начин, за да може да... за да може да не влияе толкова много на бюджета ми, който и без това, нали, е доста оскъден поради обстоятелства. Но да, първата заплата, втората заплата, всичко ще бъде... първата заплата, втората заплата, парите, които идват от YouTube, които не са много за момента, парите от мембършиповете, нали, от членствата на канала, всичките пари, които изкарвам, ще бъдат заделени, спестявани за камерата, която толкова много искам. И аз я искам, за да мога да предоставям на вас максимума, пък и защото съм ценител на висококачествено създадените неща, така че да. Затова, ако искате да помогнете на канала и това да мога да се вдигне качеството на нещата, които създавам, станете мембър на канала от първия линк долу в описанието или от бутона Join, точно subscribe бутона. Сега ще вляза в Дискорда да видя. Значи, кой е вътре? Буки са виксата и още някоя Виктория. Я ги чуя. Добър вечер, Тим Панди. Какво правиш? Криска, ти си 05 на середин, 26 век. Пава ми се после преди 2 дена. Лето е бръз. Не, в моята, брат. Е, моята жива, бе. Той е моята. Живе здрава, да. Живите мъртви. Йо. Айде. Какво айде? Чао. Лорът изгони. Мисля, че... Айде, Лора. Ти мене ли ще гониш? Не. Абе, я мълчи там. Леле. Добре. Аре, момчето, докато я няма Лора, да ви кажа, че вие сте най-готините. И кур за жените. Лека нощ. Лора, не. Да, ако искате и вие да бъдете част от такива тъпи разговори в сървъра, можете да станете част от моя нов Discord сървър. От линка долу в описанието и също така да станете мембър на канала, за да мога да не живея вече на този диван. Нали, Тино? Моля ви. А? Моля ви. Георги каза, че ще сменя дивана от тях. Ще ми сменя дивана. Моя диван. На който аз от време на време спя. Да, хора, това ще за днешния влог. Както ви е, ако харесате това, което виждате в канала, не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате за канала ми и да цъкнете камбанката, за да получавате известия и да не пропускате всеки един бъдещ пост в канала. Станете мембър на канала от първия линк долу в описанието или от бутона Join, който така или иначе трябва да натиснете. Той е точно до subscribe бутона, така че е супер лесно. Цъкате едното, цъкате другото. Инстаграм тук. Или тук. Не. Тук или тук. Линк за Discord сервера ми долу в описанието също така. И ще видим утре. Аз бях Антон. Утре пак ще бъда бездомник. Ще видим утре.